България може да мине без газа на Газпром. Тук по-скоро въпросът е, че според този кризисен щаб, който е създаден, цените, по които България може да получава по сега съществуващия договор от Газпром, ще бъдат най-ниски в сравнение с това, което имаме на спот пазара. А очевидно е, че извън тези 1 милиард кубически метра годишно, които имаме гарантирани от азербайджанското находище Шах Дениз, останалите 2/3 от потреблението трябва да се търсят на друго място. И търсейки на това друго място, нали, това е, което казват от кризисния щаб, дайте да попитаме отново Газпром, дали пък не искат да започнат да възобновят доставките за България, защото тяхната цена е на 70% обвързана с цената на нидерландския хъб TTF и на 30% с петролни деривати, което означава, че поне за момента тя е по-ниска от спот цената, която може да ни бъде осигурена, от, ако се равняваме по хъбовете в Европа, но не много по-ниска. Все пак 70% тя се зависи от движенията на хъбовете. Така че това е замисъла. Но тук аз виждам непреодолима пречка за възобновяването на отношенията с Газпром, защото, както знаем, в края на април тази година руската страна спря едностранно доставките, спря да изпълнява договора, който имаме. Булгаргаз си го изпълнява, преведе си парите на време за газа за май, нали, предплаща се и си прави заявки всеки ден колко иска да получи, обаче няма отклик от срещната страна. И аз силно се съмнявам, че Русия би отстъпила от тази позиция, Газпром, и да каже, ами добре, дайте да спазваме договора така, както е написан, и да ви доставяме отново газ. Така че единственият вариант за да се възобновят доставките минава през нещо като капитулация на Булгаргаз, който да каже, ами ние не бяхме прави през април тази година, когато отказахме предложената от вас схема за плащане в рубли, дайте сега ще приемем, възобновете ни доставките. В този случай обаче възниква логичния въпрос. Ако тази схема за плащане в рубли устройва Булгаргаз, защо той не е плащал по нея до сега? И фактически, ако има някакъв арбитраж, който да разреши спорните въпроси между двете компании, България остава беззащитна. След като хем сега одобрява схемата за плащане в рубли, хем през изминалите 4 месеца не е правила плащанията.